тук са дадени две числа, които искам да събера. Първото число е 327, което означава 3 стотици. Имаме 3 в реда на стотиците. Виждаш ги точно тук. Виждаш тези 3 стотици. Всеки от тези големи квадрати съдържа 100 малки квадратчета, затова 3 големи квадрата ще бъдат 3 стотици. И после имам 2 десетици. 2 десетици. 2 е в реда на десетиците. Така че това ще са 2 десетици точно тук. И след това имам 7 единици. 7 е в реда на единиците. И ти виждаш тези 7 единици. 7 единици точно тук. Това са 3 стотици, 2 десетици и 7 единици. Или 327. Сега към това искам да прибавя 251. Или ако мислиш по друг начин, искам да прибавя 2 стотици, защото 2 е в реда на стотиците. 2 стотици. 1 стотица, 2 стотици. 50 е същото като 5 десетици. Виждаме 5 в реда на десетиците. 5, нека го запиша със същия цвят. 5 десетици точно тук. 1 десетица, 2 десетици, 3 десетици, 4, 5 десетици. И накрая имам 1 в реда на единиците, което просто означава 1 единица. Виждаш точно тук. Това е единица. 1 единица. Сега спри видеото и провери дали можеш да събереш тези две числа. Нека ги събираме сега заедно. Имаме 7 единици и към тях ще прибавим 1 единица. Колко единици ще получим? Добре, 7 единици плюс 1 единица ще бъдат 8 единици. Виждаме тук 7 и после имаш 8 единица. Значи 8 единици. 7 плюс 1 е 8. Сега нека разгледаме десетиците. Имах 2 десетици и ще прибавя още 5. Събираме ги заедно и ще имаме 7 десетици. 2 десетици плюс 5 десетици ще имаме 7 десетици. И накрая, ако имаш 3 стотици и прибавиш още 2 стотици, колко стотици ще имаш? Ами ще имаш 5 стотици. Виждаш тези 5 групи по 100 точно тук. Да запишем 5 в реда на стотиците. Следователно 327 плюс 251 е 578. 5 стотици, 7 десетици и 8 единици.